Здравейте и добре дошли в нашия подкаст. Днес ще говорим за това как да максимизираме ефективността си чрез автоматизиране на бизнес процесите си. Нека започнем. Страхотно, нямам търпение да обсъдим това. Какво точно можем да автоматизираме в бизнеса си? Някога чудил ли си се как конкуренцията успява да постига повече с по-малко усилия? Да, определено. Може би тайната им е в магията на автоматизацията. Интересно, но кои области са най-подходящи за автоматизиране? Първо, продажбите и маркетинга. Знаеш ли? Дигиталните канали ще провеждат 80% от всички B2B продажби до 2025 година. Представи си да използваш SEO автоматизация за прецизно оптимизиране на кампаниите си. Това звучи страхотно. А какво ще кажеш за IT инженеринг? Те са огромна част. Те представляват почти 40% от усилията за автоматизация в организациите. Вау! С роботизираната процесна автоматизация можем да улесним процеси като поддръжка на сървъри и внедряване на софтуер. А финансите и счетоводството? Да, автоматизираното обработване на фактури ускорява цикъла на фактуриране. Ясно. И автоматизираните вземания гарантират навременно събиране на плащания. Човешките ресурси, можем ли да автоматизираме и там? Разбира се. От автоматизирано наемане до интегриране на нови служители. Знаеш ли, 64% от предприятията планират да подобрят служителското преживяване чрез автоматизация през следващите 2 години? Това е впечатляващо. Но мислиш ли, че изкуственият интелект играе роля в това? Абсолютно. AI се превърна в ключов компонент на бизнес практиката. Да, 74% от професионалистите в продажбите очакват AI да предефинира ролите им. Но реално какво означава това за бизнеса? Това означава, че интегрирането на AI с автоматизационните инструменти е от съществено значение. Знаеш ли, 56% от бизнеса вече използват AI инструменти за подобряване на операциите си. Интересно. Но какви са реалните ползи? Виждаме ли възвръщаемост на инвестициите? Да. Фирмите, които приемат автоматизацията, виждат възвръщаемост от 30-200% само през първата година, главно от спестяване на труд. Невероятно! Това е значително, но какво ще кажеш за растежа на приходите? Високо автоматизираните компании са 6 пъти по-склонни да изпитат растеж на приходите от 15% или повече. Вау! Това наистина показва силата на автоматизацията. Но откъде да започнем? Какво трябва да автоматизираме първо? Добър въпрос. Трябва да идентифицираме повтарящите се задачи, които забавят продуктивността ни. Разбирам. След това да изберем подходящите инструменти за автоматизация на работния процес. А какво ще кажеш за автоматизираното управление на задачи? То оптимизира разпределението на ресурсите, намалява ръчния труд и повишава продуктивността, като управлява задачите по-ефективно. Но дали е подходящо за малки и средни предприятия? Абсолютно. Всъщност, сега е най-подходящото време за тях да се включат. Ако не започнат да автоматизират сега, рискуват да изостанат. Вярно е. Но как да убедим тези, които се колебаят? Бих казал, че автоматизацията не е просто тенденция. Тя е необходимост в съвременния бизнес. Да. Инвестицията сега ще донесе значителни ползи в бъдеще. Това има смисъл. Мисля, че е време да предприемем действия. Съгласен съм. И не забравяй, компаниите, които действат сега, ще се възползват най-много. Добре казано. Благодаря ти за ценната информация. Радвам се, че можехме да обсъдим тази важна тема. Надявам се нашите слушатели да намерят това полезно и да предприемат следващата стъпка към автоматизацията на своя бизнес.